Уважаеми госпожи, театър ПАН има удоволствието да ви представи образователно-развлекателния спектакъл на тема пожарна безопасност "С огъня игра не бива". Занимателните игри, които сме подготвили, имат за цел да запознаят децата как да не предизвикват пожар, какво трябва да правят, ако възникне, и кой ще им помогне, ако се озоват в пожароопасна ситуация. В случай на беда, коя е най-правилната реакция и какви са начините за евакуация. Малките зрители ще имат възможността да се почувстват като истински огнеборци и сами да взимат решения в отделните състезания. Важен акцент в спектакъла е рекламата на единния телефонен номер за бедствия и аварии – 112. Мелодичната песен, създадена от композитора Евгений Платов по текст на Иван Ангелов, ще научи децата как и в кои случаи могат да използват тази услуга. "С огъня игра не бива" е шоу, което не само ще забавлява и възпитава вашите деца, а ще създаде от тях навици с дълготраен ефект. Ще помогне за устойчивото им развитие, ще насочи вниманието към тема, свързана с здравето и безопасността. Към цената на всеки закупен билет театър ПАН е подготвил тематичен подарък, а за победителите ще има специални награди. Предлагаме ви кратки видео откази от образователно-развлекателното шоу. Театър ПАН очаква поканата ви да гостува при вас. Приятно гледане! Огънят не пари, щом гасят пожарникари. Пожарникари. Най пожарникари. Сякаш огънят не пари, щом гасят пожарникари. Щом гасят пожарникари. Едно, две, нека знае се. 100 и колко? 112. 100 и колко? 112. Вземе тръс пожар порой, пак ще те спасява той. Вземе тръс пожар порой, пръв помощник ти е той. Страшен дим кълбета, огънят ще бълва, потърси веднага аварийна стълба. Паника да няма, стане ли критично, само правилата научи отлично. Всяка сграда има план евакуация, той ще ти послужи при евакуация. Всяка сграда има план евакуация, той ще ти послужи при евакуация. И него готви често мама, по-горещо нещо няма. Бързо ли гори картона, ти не пробвай на котлона. Браво!